Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа една страхотна къща за продажба. Тя е част от двойна слепена къща. Тук се намираме от лявата страна. Двете къщи са с отделен вход, с отделен паркинг, както виждате. Огромен, страхотен двор. Сега ще ви го покажа. Имаме термопомпа, имаме складче, даже две складчета отвън. Сега ще я покажа от тази страна. Ще влезнем и ще я покажем след малко и хола. Тя е част от един напълно завършен комплекс от страхотни дървени къщи, които са всички завършени, живее се в тях. Под нас се строи още няколко страхотни къщи, така че мястото е почти напълно завършено. Специално този комплекс. Имаме ток, вода, АК-16, индивидуални партиди за тока и водата, да не забравя да кажа, термопомпа, вътре навсякъде всичко се отоплява с тръби в пода. Т.е. тук имаме подово отопление. Ето, в съседство ще видите след малко какви страхотни гледки имаме от тази къща. Сега съм още извън, просто показвам съседните къщи как изглежда и невероятната гледка към Пирин планина. Въпреки че днес е малко облачно, може би не е най-добрият ден за снимки, но влизаме вътре. Това е антрето. Вижте как е направено. Тук имаме качалка, гардеробче за разни багажари. И тук имаме и сауна. Няма да я пускам да свети, но тя се вижда. Имаме сауна за двама. Някои от къщите има складово помещение, но тук имаме сауна. И сега влизаме в хола. Вижте какъв страхотен хол. Къщата е напълно обзаведена. Абсолютно готова за живеене. Погледнете, това е хола. Сега ще покажем кухнята. Ще започнем от него и после ще покажем и трите спални. Тук в тази къща кухнята е решена по този начин. Всичко е масивно дърво. Почти чисто ново. Имаме масивна маса. Може би така. Тук имаме и климатик, между другото, който е свързан с термопомпата за по-бързо охлаждане през лятото. Горе имаме вентилатор, който пък раздухва топлия или студения въздух и създава една много по-добра обстановка. Ето това е хола. Разбира се, имаме действаща камина. Ще покажем от тази страна. Тук камината. Имаме голям сгъваем диван, между другото. Доста е практичен, въпреки че имаме 3 спални. Понякога имаме нужда и от него. Сега ще влезем в голямата спалня, мастер бедрума, както се нарича. Днес също се излиза на терасата на барбекюто, но след малко ще го покажем и него. Всичко, както казах, е от масивно дърво. Тук имаме прозорец, тук рано сутрин ще грее малко слънце, защото е източно, това зад гърба ми е юг. Т.е. през зимата тук ще бъде доста топло. В момента даже е доста топло. Са гардероби, имаме голямо двойно легло и отделна баня с тоалетна. Вижте как е изпълнена банята. С душ кабина, дървени шкафчета. Всичко е много добре направено. И да не забравяме и невероятното осветление, което пуснах в момента. Ето така изглежда тази спалня. Имам още 2 такива спални и още една баня. Сега ще го покажем и после ще излезем на двора да покажем барбекюто. Ето хола още веднъж от тая перспектива. Тук влизаме в другите 2 спални. Аз тази я наричам детската спалня. Тя е решена с голямо легло и легло на втория етаж. При нужда, доста интересно. Разбира се, вие може да го промените. Ето така да покажа, може би, да се види по-добре. Гардеробчета, масивно дърво имаме, с ковано желязо. Много елегантно, всичко е в перфектна кондиция, мога да кажа. Абсолютно перфектна кондиция. Ето е другата баня, тя е обща за тези 2 спалнички. Също е много добре аранжирана. Погледнете. Всичко е в перфектно състояние, няма мухъл, няма течове, няма нищо. Пак казвам, къщата е в изключително добро състояние. Ето как изглежда втората баня. И тук отиваме в третата спалня. Пак голямо двойно легло. Гардеробчета, тоалетки. От нея пък се излиза отвънка
от задната страна на къща, откъдето всъщност е и паркинга. Но след малко ще ви покажа пък барбекюто. Ето. Сега ще излезем на двора. Даже може би да имаме късмет да изгряло малко слънце. Днеска има облаци. Иначе вижте какви огромни панорамни стъкла и от тези стъкла се вижда абсолютно целия Пирин планина. Но ще излезна, ще ги видите отвънка. Тук е барбекю зоната. Имаме си отделно барбекю, масичка за шестима. Имаме си малко басейнче. И това е двора с страхотните гледки. От другата страна е другата къща, слепена с другия двор. Тя също е обявена за продажба. Нея ще я покажа в отделна реклама. Ето как изглежда комплекса от тук. Да покажа планината. Погледнете колко е красиво. Целият Пирин се вижда. Това всичко е юг. Тоест тук имаме гледка от източния до западния дял на Пирин планина. Имаме малките деца парцалка. Това е съседния двор. Ето как изглежда къщата. Отляво е едната къща, от тази страна е другата къща. Т.е. както казах, имаме две къщи. Те не са отградени, но ако решите, може да си ги отделите. Имаме доста добре поддържан двор с зелена трева. Още едно голямо барбекю. Тук може да се запали огън и да си седнете около огъня. Ето как изглежда тази къща от отвън. Слава Богу, дори изгря слънце в момента и вече нещата изглеждат по различен начин. Тук от паркинга може да си излезете директно, да си влезете всъщност в къщата през тая вратичка. Ето да покажа двора от тая перспектива. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео. Може би да покажа барбекюто от тая перспектива. И отново си влизаме в хола. Т.е. от всякъде се излиза на двора или отзад на от задната страна на къщата. И вече отново сме в хола. Ще да покажа колко добре е направено всичко. Да погледнете и таваните. Всичко е в идеална кондиция. Няма нужда от никакви ремонти.